емисията ще видите. Криминализират доказания психически тормоз. 48 уволнени служители на Google заради сексуален тормоз само за 2 години. Силно земетресение и последващи трусове в Гърция. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Петър Биберов е поръчителят на палежа, при който изгоря входната врата на фоторепортера Борислав Пенков, както и електрическото табло на входа. Всички етажи бяха обгазени с отровен дим. Това съобщиха от апелативна прокуратура Бургас. Все още се издирва фактическият подпалвач, но от полицията са наясно с неговата самоличност. Палежът беше третия опит за сплашване на фоторепортера на вестник Черноморски фар, но с тази разлика, че остави цял вход без ток, нанесе значителни материални щети, а съседи на Борислав Пенков пострадаха. 2 седмици след инцидента вече има повдигнати обвинения. Подбудител, знаете го всички, Петър Петров Биберов, на 38 години от град Бургас. Другият извършил в момента се открива. Той е пряк извършил на престъплението, 33 годишно от град Бургас. Осъждани са и двамата, като специално за Биберов прави впечатление, че е осъждан за организирана престъпна група, като ръководител. Осъждан е също за палеж, за повреждане на вещи, незаконно оръжие. Последствие мощна присъда за повреждане на вещи и за лека телесна повреда по хулигански подбуди на същия пострадал господин Пенков. С работата по този случай искаме да покажем своята категорична нетърпимост към подобен род престъпления. Посегателството срещу журналисти и полицаи е пряко посегателство върху основните ценности на едно общество, заяви още апелативния прокурор. От полицията добавиха, че палежите са едни от най-трудно разкриваемите престъпления, но въпреки това случаят е бил разплетен за рекордно кратък срок. Независимо от качеството на потърпевшия, за всеки един палеж полагаме същите усилия. И другото, което задължително искам да добавя, че явно присъдите, които е получил господин Биберов, не са така осъществили превъзпитателен ефект спрямо неговото поведение. Нека да не забравяме, че през 2016 година той също беше задържан по досъдебно производство на специализираната прокуратура от областна дирекция на МВР Бургас, наши служители, като участник в организирана престъпна група. Припомняме, конфликтът между Биберов и Пенков датира от миналата година, когато неизвестни запалиха заведението на бизнесмена в морската градина. Тогава той нанесе няколко удара в слабините на фоторепортера, за да не снима обгорелия му ресторант, а Пенков след това заведе дело срещу него. Чувствам се по-спокоен и ще ви кажа защо. Тъй като мигновената работа на полицията в лицето на комисар Каленко Калянов и комисар Георги Илиев, те бяха няколко часа след пожара в дома ми. Аз съм с влошено здраве, поддържам се иска от 50 000 лева, които ще ми бъдат необходими за лечение. Може би тия млади хора трябва да разберат, че сега в това динамично съвреме най-важно е да си гледат бизнеса, да не лежат по затворите. За палеж се предвиждат от 3 до 8 години лишаване от свобода. Изчаква се и пожаротехническата експертиза, която ще установи дали пожарът е можело да се разпростре и върху други апартаменти. Ако се потвърди, че това е така и че е имало опасност за живота на Борислав Пенков или неговите съседи, наказанието може да стигне и до 10 години затвор. Бизнесменът Николай Банев и съпругата му Евгения са задържани в Париж. За ареста им потвърди и заместник главният прокурор Иван Гешев. Обвинения за данъчни измами към момента са повдигнати само на тях двамата. По-рано днес от специализираната прокуратура съобщиха, че са започнали разследване в завод Полимери АД в Девня, чийто собственик е Банев. Извършват се претърсвания и изземвания на адреси в София и страната. Провеждат се и обиски на лица и разпити на свидетели в рамките на образувано досъдебно производство.
Бургас бе представен първият училищен кариерен център към гимназията по строителство, архитектура и геодезия Кольо Фичето. Целта на центъра е да свържи теорията с практиката, като даде възможност на учениците да научат професията в реална работна среда. Днес на Димитров ден се отбелязва Деня на строителя. Кариерният център ще осъществява връзката между учениците и бизнеса. Те ще предлагат на работодателите необходимите им кадри, които да могат да им бъдат полезни. Нашите ученици, които са 11 и 12 клас, спокойно могат да отиват да работят извън учебно време. Ученическите практики. Идеята е да опитат реалната среда, защото всички чуваме бизнеса, че казва липсват кадри. И другата ни идея е... Основната цел обаче на кариерния център е да успее да мотивира учениците, които завършват гимназията, да продължат работа по професията. Истина, бургаските деца, които се учат при нас, и аз твърдя, че наистина остават много устойчиви хора към всички предизвикателства в живота, да избират тая професия, която 5 години овладяват съзнание и умения и да могат да бъдат полезни на Бургас и региона в строителния бизнес. Партньори на Бургаската гимназия по строителство, архитектура и геодезия ще бъдат и самите работодатели. Строителна гимназия Бургас поддържаме дългогодишни контакти, тъй като техникума има паралелки по озеленяване и благоустрояване на градските зелени площи, така че непрекъснато поддържаме контакти с тях, ползваме техни специалисти, ползваме стажанти от строителния техникум, нашата специалност. Така че контактите ни са дълготрайни и предполагам, че за бъдеще ще поддържаме добри контакти. Според работодателите, кариерният център до някъде ще помогне за решаването на един от най-големите им проблеми, свързан с недостига на кадри. От Камерата на строителите приветстват инициативата за разкриване на ученически кариерен център. От години Камерата работи в тясно сътрудничество с гимназията по строителство, архитектура и геодезия. Членовите й признават, че точно недостига на кадри в бранша е най-големият проблем. От Камерата на строителите признават, че професиите в техния бранш се оказват все по-нежелани от младите хора. И трябват ни специалисти, които да подновяват екипа. В нашата професия в момента най-големият проблем е, че застаряват хората. Значи на ръководни длъжности са хора над 50 години. Според строителите, ако няма нови кадри след 10-15 години, проблемът още повече ще се задълбочи. Затова и се надяват професията отново да бъде припозната от младежите, които завършват тези специалности. Лицата трябва да се подновяват. Не може. Значи в една фирма, според мен, трябва да има минимум 3 поколения, за да върят нормално нещата. И никой да се обучават, и никой да са на върха на кариерата си, която са най-работоспособни, и примерно третия персонал, който всъщност има много опит, но вече, каквото и да говорим, силите над 55 нагоре са малко по-други. Нещата са малко по-различни от като дейност на строителството. На днешният празник Димитров ден, когато е и денят на строителите, те си пожелаха по-малко проблеми в бранша. Здрави, щастие и добри инвеститори. Обекти. Обекти са достатъчно. В момента въпросът е, че трябва да бъдат коректни инвеститорите. Православната църква почита паметта на свети великомъченик Димитрий и преподобна Димитра Доростолска. Според народния календар, Димитров ден бележи началото на зимата. Поверието гласи, че в полунощ срещу празника небето се отваря, след което се очаква и първият сняг. Днес на масата се слагат корбан от овче месо, яхния от петел, пита с ябълки, ракия, както и различни ястия и зеленчуци и свежи плодове. С богата празнична програма град Айтос отбеляза днес своя празник на 26 октомври Димитров ден. Честванията започнаха в църквата Свети Димитър, където бе отслужена тържествена литургия. По-късно литейношествие с иконата на покровителя на града Свети Димитър премина през централните улици на Айтос. Празничната програма продължи с ритуал по издигане на националния флаг и знамената на Европейския съюз и община Айтос. Строят на почетния караул беше прият от началника на гарнизон Бургас и командир на флотилия бойни и спомагателни кораби, военноморски адмирал Маленчо Бенков.
Кметът на града Васил Едрев поздрави своите съграждани по повод празника на града 26 октомври, като им пожела много успехи. Градоначалникът отбеляза, че в последните години обликът на Айтос много се е променил и общинската администрация ще продължи да работи, за да превърне града в едно още по-добро място за живеене. Първо искам да честя празника на всички айтозли и да им пожелая здраве и грижа за младото поколение. За напред си пожелавам да работим в синхрон, така както сме работили до сега. Да се стремим да изпълняваме желанията на гражданите, за да бъдат те доволни. След тържествената реч, кметът на града Васил Едрев връчи плакета за почетен гражданин на Айтос на 16-годишната олимпийска шампионка по спортна акробатика Мариела Костадинова. Пожелавам си още медали, успехи и да славя град Айтос. Цветя и признание получи и първата треньорка на Мариела, Катя Цанева. Страхотно дете, наистина, че очакахме такъв резултат, защото тя влезе с един талант, а впоследствие всичко това се разви с много труд, много труд и много работа. Специални поздравления за празника получиха гражданите на Айтос и от заместник областния управител на Бургас Евдалина Турманова. Скъпи айтозли, скъпи гости на град Айтос, обръщам се с уважение и почет към всички вас, с най-добри пожелания по повод празникът на града Димитров ден, от своя име, от името на господин Чолаков, областен управител на област Бургас, за здраве, благоденствие, много успехи и много поводи за радост и гордост, какъвто беше днешният. Стотици граждани и гости на Айто се събраха на площад Свобода, за да станат свидетели на уникалната празнична програма. Ами късмет, здраве и да се развива града по-добре. Много здраве на всички айтозли и успехи във всяко начинание. Пожелавам си да сме живи и здрави целия град и да продължаваме с успехите. Парка в град Айтос, защото са направили нови площадки за децата и може да се играят и така. Може да се излизат с майките си, малките, нали, да се развиват. Всички фолклорни състави на територията на община Айтос пък се включиха в най-дългото хоро. Празничната програма в Айтос продължи с концерт на народния певец Николай Славеев, като неговите песни накараха айтозли да се включат в хорото на площада. Празника на Айтос се включи и певец и актьор Руслан Мейнов, както и духови оркестър Вивиан Танов. Заради смяната на времето, влаковете, които пътуват през нощта на събота срещу неделя, ще престоят един час. Това съобщи и ръководителят на организация на превозите в БДЖ Пътнически превози Ивайло Георгиев. Той уточни, че преместването на стрелките ще засегне 10 бързи, 3 пътнически и международните влакове от София за Истанбул, които се движат в нощните часове. Влаковете, които са тръгнали от началната си гара преди преместването на стрелките на часовниците, а трябва да пристигнат след това, ще имат престой 1 час, съобщи Ивайло Георгиев. 1 час ще трябва да престоят на гара 3 пътнически влака по маршрутите Септември-Добринище, Карнобат-Варна и Мездра-София. Освен смяната на времето, на движението на влаковете се отразява и ремонтите по жилищните пътища. Единственият човек, който може да прави разпределение на вицепремиерите и ресорите, това е министър-председателят Бойко Борисов. Аз съм убеден, че той се ръководи единствено и само от стабилността на държавата. Така коментира лидерът на ГЕРБ Цветан Цветанов опасенията, че вицепремиерът Валери Симеонов може да оглави Националния съвет за интеграция на хората с увреждания. Припомниме, Валери Симеонов обиди хората с увреждания със свои изказвания и предизвика гневни протести, които не стихват.
Цветан Цветанов коментира въпроса, че вице-премиерът за демографска и икономическа политика Валери Симеонов може да оглави бъдещия Национален съвет за интеграция на хората с увреждания, заложен в законопроекта за хората с увреждания. Цветан Цветанов каза, че това зависи само от премиера Бойко Борисов и че по-важното е да има консенсус за самия закон. В комисиите, където беше разгледан този законопроект или този пакет от законодателни промени, дава увереността, че в утрешния ден ще имаме пълен политически консенсус за приемането на първо четене и в кратки срокове, в рамките на 7 дни, да могат да бъдат направени предложения между първо и второ четене, за да може работната група, която ще бъде създадена, да оптимизира текстовете и да отговорим на очакванията както на майките, на родителите, така също на обществото, но преди всичко и институциите да могат да си свършат своята работа, защото ключовото в реализирането на тези политики е свързано и с осигуряването на повече финансов ресурс. А знаете, че за проекто бюджета за 2019 година са предвидени повече от 150 милиона лева, което смятам, че ще даде действително възможност правителството да изпълни своя ангажимент по политиката, свързана с хората с увреждания. Криминализиране на психическото насилие, от което са настъпили вредни последици за пострадалия, предвиждат проектопромени в Наказателния кодекс, който системно упражнява психическо насилие на други го и от това настъпят вредни последици за пострадалия, се наказва с лишаване от свобода или пробация, ако извършеното не съставлява по-тежко престъпление, е записано в проектозакона. Предвижда се наказанието да се налага и на този, който системно преследва други го с цел да възбуди основателен страх за безопасността му или за безопасността на негови близки. Според определението, предложено в проекта, преследване е всяко поведение с заплашителен характер срещу конкретно лице, което има като последица насаждане на чувство на страх у него. Заплашителното поведение може да се изразява в следене на другия човек, включително поява на работното му място и други посещавани от него места за социални контакти и отдих, показване на другия, че е наблюдаван, навлизане в нежелана комуникация с него чрез всички възможни средства за комуникация. Американският интернет гигант Google е уволнил 48 служители заради сексуален тормоз през последните две години. Това признава директорът на компанията Сундар Пичай в вътрешен документ до служителите, изготвен в отговор на разследване на вестник New York Times, което твърди, че гигантът е премълчал и потушил няколко подобни случая. В документа, адресиран до служителите, Пичай уточнява, че сред уволнените е имало 13 високопоставени кадри. Нито един от тях не е получил обезщетение за това уволнение, допълва Пичай. Вестник New York Times обаче съобщава в своето разследване, че Google премълчава няколко случая на тормоз, касаещи високопоставени представители, сред които и Анди Рубин, създателят на операционната система за мобилни устройства Android. Според изданието, Рубин е бил принуден от шефа на компанията да я напусне през 2014 година заради обвинения в сексуален тормоз. Той обаче получил обезщетение от 90 милиона долара. Изданието се позовава на вътрешни документи на компанията, както и на съдебни документи и разкази на служители на Google. Според вестника, Google е укрил умишлено факта, че служителка, поддържала връзка с Рубин, го обвинила в неуместно сексуално поведение и тормоз, т.е. в принудителен сексуален контакт през 2013 година. Премиерът на Холандия Марк Рюте, който е на посещение в Канада, категорично призова да не се пуши канабис, въпреки че неговата страна е известна с това в Европа. Канада легализира на 17 октомври производството, търговията и консумацията на тази лека дрога. В Холандия пък притежаването, консумацията и продажбата на дребно на по-малко от 5 грама канабис се толерира още от 1976 година. Помолен да коментира легализирането на канабиса в Канада, Марк Рюте разказа пред ученици от гимназия в Отава историята на свой близък човек, при който прекалената употреба на канабис е имала сериозни последици върху менталното му здраве. Най-добрата политика, която човек може да си наложи по отношение на дрогата, е да я избягва първия път. Това може и да изглежда консервативно, но аз ви съветвам.
Не опитвайте изобщо, каза Рюте пред гимназистите, с които се срещна заедно с колегата си Джастин Трюдо. Марихуаната днес е много по-силна от преди и е вредна за здравето, преди всичко за младите, каза още Рюте. Силно земетресение с магнитуд 6,8 по Рихтер бе регистрирано край бреговете на Гърция в Йонийско море. Според Американския геофизичен институт, трусът е бил усетен най-силно на популярния за туристите остров Зикинтус. В момента няма информация за жертви и ранени от силния трус. Според последни данни на гръцката обсерватория, земетресението е било на дълбочина 5 км, като епицентърът е бил на 287 км западно от Атина и на 44 км в морето край Закинтос. Последвали са 7 силни вторични труса с сила до 5,4 по Рихтер. Засегната електрическата мрежа в главния град на остров Закинтос. Има щети по пътната мрежа и на основното пристанище. Образували са се и свлачища. Първоначално беше издадено предупреждение и за цунами, но приливната вълна не се е образувала. Трусът разлюлял много места в Гърция, а хората излезли изплашени по улиците. За четвърти и пореден път Корейската агенция за насърчаване на търговията и инвестициите се среща със свои потенциални бизнес партньори в Бургас. За първото 6 месече на тази година стокооборотът между Корея и България нараснал с 80% в сравнение с миналата година. Самата агенция е помогнала до този момент в търговията след осветление в IT сектора, енергетиката и инфраструктурата. Няколко корейски фирми са проявили интерес за разкриване на производство в Пловдив и Бургас. Според Корейската агенция, Бургас е врата към Европа, сподели менеджерът Георги Илиев. Завършваме с един истински малък нинджа. В Япония бойните изкуства са на особена почет и много от японците се занимават с различни видове бойни спортове още от малки. По този начин, освен здравето на духа и тялото, се възпитават и координация, концентрация и дисциплина. Вижте как. Така се разделяме, госпожи и господа. Честито на всички именици. Приятна вечер!